Тате, къде отиваш, Масин? Къде отива, Мишка? Бабуно! Тате! Яле ма, папа! Той си е на тате мънинкото. Точка на тате щуреното. Татката губи. Татите ги разби. Тото си ме е мънинка. Днеска сме петък, предпоследен ден на Валенсия. Защото в събота след обед си заминаваме. Тати прави клипче. И детето мънинка. Сладурче, татко. Тя иска с пясъка да играе. На тати момиче, на тати кукиче. Татката ги бие, татите ги разби. Дали нима на не? Тото се ме е мнино, тото там ме е швалено. Еленче, какво правиш? Къде са печесме, не? Come си? Кой ме? Ми. Кой ме да? Ма къде ма маници? Ма къде ма татен? Ма къде ма кукичето ми, мани? Айде там малко на Ивис. Лена, прави се! Папа!
Masine. Dulce. Негитати са ги би, негитати ги разби. Той ти ме е много мънинко, той ти ме е много шарено. На тати момиче, тати коки, татката ги би, татата ги разби. Ти ме е мънинко, и те ме е шарено. Златото на тати, кукичето на тати, принцеската ми. Я снимай кораба, бе, това го яхта ли е? Снимай яхта. Така снимай хората, пристанището, снимай горе. Еленче, ола! Здравей, живот мой! Как си? Супер! Ще има ли друг път на Валенсия? Ще има ли на море друг път? Ма кой си играеш с баба си, бе? Ма та баба не може без тебе, Масине. Ма ти си на тати всичко, Масине. Ето ми черната перла. Аз ще ги изям тази черна перла красива. Най-красивата на морето ме тя. Садораната ми е красива. Моята принцеса, църна. Да ям белите очила, но тази църна. Това ми е валенсианската принцеса. Вижте ги. Вижте ми ги. Насибиявам красавицата ми. Живот мой. Ето и най-скъпоценното животче мое. На света на тати най-големото злато, бе. Татко, тате, сина му, дурче, пилинце манинко, шарено, пилинце манинко, сивено, тато да глави, тато да ги рази, тото ще ме е мнино, тото ще ме е шарено, тото ме е красивено, бе.
Като влезе в ученците ми даде. Ако влезе те красиви очевчи. О, не ям те ученци шварени красиви. Я пак не так. Татито си ги води на море! Кой са на мокри кой? Те! Сине! Те принцески сега ще ми се изсушават ли? Какво ще пак? Те принцески мънини швадени красиви ни бе. Али? Аз съм пече така като мама де. Айде де. Айде съм пече като мама де. Айде, айде. Айо, айде. Папа! Ей, папа! Ей, папанка маленька! Ей, папанка шварена! Вот тат! Вот си! Пинчо! Пинчоски! Ей, Пинчо маленько! Ей, Пинчо шварен! Ей, Пинчо красивен! О, Пинчо ми даде! Еле ти му, Пинчо! Еле да ми даде! Айде, че тръгаме на оба. И газът из тераса де без невъзможно да. Не ям търното газе, бе! И тати да даде това газе кашево черно, бе! Ей, газенце манинко! Айде да поим купи. Златото, кашевото! На боронката, на боронката. Уй, тати даде! Уй, тати да бъде, бе! На боронката си да. Али! Къде отива бебета?